светът след епохата на Меркел? Европа след... Германия, по-точно след епохата на Меркел. Европа след епохата на Меркел очевидно е, че Федералната република е страна от ядрото на Европейския съюз. И когато един канцлер на Германия, независимо кой е той, отива към своя залез, аз го наричам в книгата коалиционния залез на Ангела Меркел, защото в Германия така са устроени нещата, че никой не може да управлява сам. Цялата следвоенна история политическа на Германия показва това. Там има коалиции. Така че залеза на един лидер в Германия винаги е своеобразен коалиционен залез за останалите. Нищо драматично няма да се случи. Канцлери ще се сменят и ще се сменят. Въпросът е, че сега ще има един доста дълъг период на борба за власт в самия Християн-демократически съюз. Нещата много зависят от коалиционните партньори, в случая Социал-демократическата партия, с които Християн-демократическия съюз е в голяма коалиция. Един трус при коалиционните партньори винаги оказва влияние върху управлението. Така че даже не са изключени и предсрочни избори, но не по-рано от месец май, преди европейските избори, това едва ли е възможно. От тук нататък има естествено и последици за Европа, защото в Европейския съюз страните членки си приливат политическо съдържание. Никак не е безразлично, примерно на французите, това, което се случва в Германия. Нито пък на нас, българите, това, което се случва в Гърция, например. Това са нормални неща. Както аз го наричам в кавички, разбира се, махалото на Фуко прави следващия си замах. В това няма нищо нетипично, нищо ненормално. Очакваме на принципа на вълната нови рокади в Европа след Меркел? Напълно са възможни, но нека да видим как ще се развият нещата по време на европейските избори, защото знаете, че Европа, тя е на няколко нива, особено политическа Европа. Има едно ниво, което се нарича партийна Европа. Знаете, че в Европейския парламент там са събрани братски партии, примерно в Европейската народна партия или при социал-демократите или при зелените и така нататък. Тоест, развитието в една страна от ядрото, като Германия, няма как да не окаже своето влияние, да видим докъде и как ще бъде. По-важното е сега самия Християн-демократически съюз да избере своя следващ лидер, който ще даде насоката. Редица лидери и за финал да попитам защо няма българин в тази палитра. Нямаме ли такъв лидер? Напротив. Напротив имаме, но аз пак да повторя, че всъщност темата на книгата е лидерство в глобална медийна среда. Естествено, че България участва в глобалната медийна среда, може би това ще бъде една следваща стъпка. А ние като българи никога не трябва да забравяме, че журналистиката или чрез журналистика България се е освободила. Нека да си спомним за тези големи кореспонденти и Магахан и така нататък, да не ги изборявам, които са сложили във вестниците тогава българския въпрос, българската трагедия, темата за българското освобождение. Така че никога не трябва да го забравяме, че България се е освободила и чрез журналистика.